много блокове, беше непреодолим за сръбската блокада. Ами да, аз много се радвам, че победихме пред такава невероятна публика, с такива тежки проблеми. Преборихме се и си взехме нашето. Тази енергия за тези блокове ги събира в мачове, т.е. в вчерашния мач, който така не игра много и преди. Ами може би да, може би да. Вчера малко ми беше тежко, че не играх, но не съм щастлив. Определено. Каза днес с Радо Стойчев на тренировката и на разбора преди мача. Имаше ли нещо специално? И каза, че имаме много проблеми, но трябва да се преборим като колектив и да вземем да се печелим нашата. Тази игра, която показа, но естествено продължение на играта ти от Сургутни? Ами, може би да. Там бях в така добра кондиция с известни проблеми и това все още ме държи за сега. Да се надявам и за напред да е така. Ами, чувството е невероятно. 15 000 човека да викат за теб, това е нещо феноменално. Да се надявам и мача с Испания да е пълна. Пак залата. Ами, нямам какво да кажа, не знам. Много съм щастлив от цялата работа и това. Да, добре подготвени тактически и добрата форма, в която се намираме в момента, почти целият отбор. Подобрява ли се според тебе играта в течение на времето и смяташ ли, че ще бъдете най-силни в неделя? Ами, като се събрахме, имахме малко проблеми в началото, лека по лека започнахме да ги оправяме тактически, технически, без физически. Съответно имаме още малко проблеми, дано да ги изчистим до края. Напълно спокойни, че няма какво да говорим. Има леко притеснение поради многото травми от нашия отбор, но излизаме винаги да помогнем един на другия и ако може да спечелим. Втори много силен матч твой, този път срещу европейския шампион Сърбия. Какво беше усещането за тебе? Днеска мога да кажа, че беше малко по-спокойно, защото след вчерашната еуфория нещата поутихнаха, бяха малко по-трезви. Но един доста труден матч с по-силен съперник от всяка една гледна точка. Хора, които са влияли и пеяли в волейболни битки, европейски шампион, повече какво да кажем. Общо взето, почти всички хора се изказаха така, че днес ще бъде много по-трудно срещу Сърбия, обаче май е бил обратния ефект. За мен лично първият матч беше по-труден, защото там от психологическа гледна точка нещата бяха сложни за мен. Днес бях по-отпуснат, можех да мисля само единствено за волейбол и да се концентрирам върху собствената си игра. Вчера това беше по-трудно, но с подкрепата на всички съотборници, с подкрепата на Андрей отвънка, който ми помага страшно много, защото знае, бил е на моето место, минал е по моя път и знае колко безкрайно трудно са първите стъпки на особено един такъв важен форум. По-трудно ли се играе пред 12 500 или по-лесно? Да ви кажа честно, до сега моите представи за пълната зала в България бяха други. Случвало ми се да влизам като резерва няколко пъти и резервите обикновено влизат в моменти, когато или е много тежко, или мача е решен вече. Тогава е много трудно. Но да започнеш титуляр пред тези всички зрители е безкрайно приятно и е много мотивиращо и дава големи криле на всички състезатели. Къде може да стигнем? Ние отиваме на едно место, отиваме на Олимпиада, отиваме на финал в тази квалификация. На друго место няма къде да отидеме. Идемо. Агуайо! Дай я те, защо? Защо плачеш? Кажи ми, скъпо.